Близо 32 милиона лева е събрала от такси за административни услуги община Монтана за 20 години. В Центъра за административно обслужване, създаден преди две десетилетия, са обработени над 570 хиляди преписки. Става ясно от анализа за работата на звеното от създаването му до сега. Съвременната организация за обслужване на гражданите е факт от октомври 2002 година. Тогава Монтана печели проект за подобряване на обслужването на гражданите. Изградена е локална компютърна мрежа и обслужване на едно гише, като е намалено времето за предоставяне на конкретните услуги. Така от 12 000 обработени преписки през 2002 година, след 5 години те вече са над 35 000. При откриването в центъра се предлагат 80 услуги, днес те са 320. Средно на ден се обработват между 118 до 140 преписки, а за час се обслужват от 15 до 28 души. Най-често общината издава удостоверения за наследници, актове и дубликати за гражданско състояние, скици на имоти. На обособено гише се заплащат и общински такси. Най-натварени са служителите през месеците март, април, юни и ноември. По-малко работа имат те през януари, февруари и октомври.